В това видео ще ви покажа стъпка по стъпка как да отворите демо сметка с XM Broker и след това да я свържете с платформата MetaTrader 5. Според нас, XM се препоръчва за напреднали трейдери поради малко по-взискателната си платформа. Ако решите, че този брокер не е за вас, в описанието ще намерите алтернатива за начинаещи. А ако все още нямате XM сметка, в описанието ще намерите линк към специална оферта. Чувствайте се свободни да гледате. За да отворите демо сметка, отидете на уебсайта на XM брокера или кликнете върху линка в описанието. След това натиснете бутона «Стартирайте търговията» и попълнете регистрационната форма. Трябва да предоставите вашата държава на пребиваване, имейл адрес и парола. Приемете условията и потвърдете регистрацията си, като кликнете върху синия бутон. След малко ще бъдете пренасочени към панела за управление. Брокерът ще ви насърчи да потвърдите сметката си от самото начало, тъй като това е необходимо за извършване на реален депозит. Колкото по-скоро го направите, толкова по-добре. От секцията с налични сметки изтегляте платформата MetaTrader 5. Инсталацията е много подобна на компютри с Windows и macOS. Можете също да изтеглите приложението за телефони с Android и iOS. След като инсталирате MetaTrader 5, отидете на имейл адреса, който сте предоставили по време на регистрацията, и намерете приветствения имейл от XM. Там ще намерите вашите данни за вход и номера на сървъра, към който трябва да се свържете. В горния ляв ъгъл на платформата MetaTrader 5 кликнете върху «Отваряне на сметка» и потърсете XM като ваш брокер. След това изберете опцията за влизане в съществуващ акаунт и въведете данните за демо сметката от приветствения имейл от XM. Ще трябва също да въведете паролата, която сте предоставили при отварянето на акаунта си. Потвърдете и сте готови. Ако активите отляво са сиви, това означава, че не можете да търгувате с тях. За да поправите това, отидете в селектора за налични активи и изберете символите, които са налични за вашия тип акаунт. Кликнете върху знака за долар, за да добавите актива към преките пътища от лявата страна на панела. След като изберете актива, който ви интересува, щръкнете с десния бутон и изберете «Нова поръчка». Ще се появи конфигуратор на поръчки, който ви позволява да зададете размера на транзакцията в лотове, да добавите Stop Loss и Take Profit. Натискането на червения бутон продава, а на синия бутон купува. Панелът в долната част ви позволява да проверите текущия баланс по сметката си и наличния маржин. Тук можете също да затворите отворена позиция и да реализирате печалба или загуба. Надявам се, че това видео е било полезно. Както виждате, използването на XM може да бъде предизвикателство за начинаещи, но след няколко дни всичко става полезно. Ако ви се струва твърде сложно, в описанието ще намерите линк към алтернативен брокер, който препоръчваме за начинаещи. Благодаря за гледането.